Bulgaria's membership of the European Union held the prospect of a brighter future. But several years on, the monthly wage in this country is half the European average. It's the oligarchs getting richer. This is a protest of impoverished and increasingly desperate people. In recent weeks, the Bulgarians have rallied in their thousands, forcing the resignation of a centre-right government. But that's not enough. Now they're moving against the entire political class, dismissed as dysfunctional and corrupt. Инцидент във Варна. 36-годишен мъж се самозапали. На място веднага започна оглед. Поне за сега не са открити лични документи, но самоличността на мъжа е потвърдена, каза комисар Тодор Иванов, началник на варненската полиция. Той е бил самотник, дори баща му не е общувал с него през последните няколко години, каза още комисар Иванов. Според първоначалните данни, малко вероятно е постъпката на мъжа да е свързана с протестите. План, че вече ме се губи, кога се запознахме. Беше там 2001-2002, примерно. Там по някакъв джулай се бяхме срещнали. Той работеше в един хотел на морето като аниматор. Ние пък с един приятел нямаше къде да спим. Познахме се квартирата му и въобще беше любов от пръв поглед. Изглеждаше малко странно, определено. Малко диво. Имаше нещо много детско в него. Пламен много обичаше да пише. Не говореше за себе си, не показваше чувствата си. Семейството доста строго са го третирали. Така не са го жалили за нищо. След всяка родителска среща е следвал бой. Майка му почина, с баща си нямаха добри взаимоотношения. Нямаше брати и сестри. И ние му бяхме най-близките приятели. Скарваш си хляба с тежък труд. Височен работник. Висиш на едно-две въжета, на не знам си кой етаж и се опитваш да работиш. Правиш изолация, да монтираш реклами, да миеш прозорци и така нататък. Зверски тежък труд. Ръцете в мазоли. Той не приемаше съвети, не приемаше помощ, трудно приемаше подадена ръка. Не, той го приемаше това нещо като отстъпление. Обичаше като един мъжкар, като един мъж да се справя сам с нещата. Според мен много добре се справяше и беше перфекционист. Не прощаваше нищо. Всяка дребна грешка беше грях. Имахме общи теми на разговор. За изкуството много сме си говорили. Какво е изкуство? Дали е изкуство песента, която аз измислям, хвана китара, и така импровизирам и веднага забравям след това? Изкуство ли е това, което той прави реално, нали, след като изкара една 12-часова смяна, нали, на топлоизолациите и след това му остава половин час, нали, с една бира в ръка преди сън? Изкуство ли е стихотворението, което той надраска за този половин час?
такова изкуство. Интересите на Пламен към фотографията започнаха може би преди 6 години или поне на мен от тогава ми е известно. Изображенията на Пламен разказваха истории за човешкото. Те съдържаха ирония, сарказъм. Фотографиите, които правеше, той ги мислеше примерно по един месец. Как да бъде точно всичко, като поза, като обстановка, като декор, като дрехи. Той мислеше, той непрекъснато мислеше. Имам чувство, че не спеше. Повечето фотографии участвах, ама пак ще ви кажа, човекът беше абсолютно безкомпромисен. Позата ти не е правилна, този крак го служи така. Седни, ти седиш, трябва да ти е удобно. Пусни се, какво си се стегнал? Не, това изражение не ми харесва. Той откри една авторска изложба в 2011. Най-хубавото, което на мене ми се случва, че имам прекрасни колеги, които пък са ми модели и с които мога да си прекарвам времето добре и да се вдъхновявам и да правя някакви неща с тях. Той има ли някаква идея, която ти си решила за много налудничева и не сте я осъществили поради тази? Да, в едната снимка искаше да ме запали. Трябваше да сложа едно парче азбест на гърба, да ме полее с газ за запалки, беше я купил и трябваше да горя, нали, да правя така тихо. Това отказах да го направя. Варна беше един чудесен град за живеене през 90-те години. Годините, когато с Пламен се запознахме и когато започна нашето приятелство. Към 2002-2003 година във Варна вече беше много трудно да се живее, защото започна да ескалира някакво улично напрежение. Агресията и престъпността във Варна ескалира. Защо този морски град като Варна толкова време стои в толкова ниско равнище? Защо цените на имотите са потиснати? Защо може да набият на улицата във Варна? Защо? И кой го допуска това нещо? Кой го допуска това нещо? Тук един и същи човек управляваше града в продължение на 15 години. Кмета на града, Кирил Йорданов, създавайки около себе си една група от икономически субекти, които де-факто монополизираха града, монополизираха икономиката му, монополизираха всеки опит да се развива какъвто и да било бизнес във Варна. И Варна беше естественият център на един такъв протест срещу монополите, защото тук те бяха най-видими. There's many different explanations for why corruption is such a problem in Bulgaria. People have no sense that the state is there to represent their interests and to treat them in a fair way. In February 2013, when people went out to protest the electricity price hikes, they tended to be among the poorest people who were affected the most. So there was a lot of anger and aggression. Пламен беше крайно недоволен от политическата ситуация в страната. Непрекъснато говореше за някаква промяна, за революция. И също така смяташе, че нещата няма да се променят, докато всеки човек не промени себе си.
Говореше за революция в мисленето на хората, не за нещо друго. Само да допълня, че освен на правителството, мисля, че във Варна главният виновник за този протест е Тим. Долу Тим! Долу Тим! Долу Тим! Долу Тим! Долу Тим! Долу Тим! Значи, сигурно Пламен е разбрал в един момент, че протеста почва да буксува. Разходките на 100-хилядни тълпи напред-назад из улицата нищо не правят. Не беше ясен врага. Той е решил да концентрира вниманието върху себе си, върху една точка и върху проблема, който той е мислил, че е най-валиден. Аз се прибирах от работа, той е бил на поредния по-малък протест. Той спомена, като нищо няма да се промени, по-добре да се запаля. Но естествено това не го приех сериозно. Дори мога да кажа, че на моменти беше доста наивен. Но за сметка на това с невероятно чувство за справедливост. И на следващия ден Plamen Goranov се е появил пред сградата на общината във Варна в 7:29. Може би отишъл толкова рано, за да ги излови общинските съветници. Защото те няма да могат да се скрият, както обикновено те се крият в офисите си. Ами да ги излови така на входа, да ги излови с плаката, да видят, че един човек е готов да се изгори за тях. Плаката не съм го виждал, но доколкото знам, на него пише: искам оставката на Киро и Общинския съвет до 5 след обед. И като човек идеалист е предполагал, че заставайки там в готовност да се самозапали, няма как до 5:30 в крайна сметка да не се случи така, че ултиматумът му да бъде удовлетворен. Нищо от това, което е очаквал да се случи, всъщност не се случи. Той има право да си избере по какъв начин да протестира. Той е решил, че трябва да протестира чрез заливане. Да се залее с нафтата или с бензина. Това е протест. Това не е самоубийство. There's no reason to think that he intended to self-immolate at 7:30 in the morning. There was no people around. If he had intended to self-immolate, it would have been to have a public impact. It would make sense that he would want to do it in front of journalists, photographers, other people. It seems likely that he was provoked somehow. Е имало съприкосновение, контакт и конфликт с охраната на общината. Въпреки че той ги е предупредил да не се приближават към него, те са го направили и се опитали да го обезвредят. Той, понеже не е човек, който отстъпи да се оттегли. От 112 подаден сигнала. Веднага дойде линейка, но вече беше много овъглено тялото. Трудно беше да се разпознае, че става дума за самозапалил се човек. Блокирах просто. Може ли да спрем малко?
Защото Пламен е мъртв, що въздъхнах. Няма го обаче. In a country bereft of leadership, the people have found a new, unlikely hero. Plamen Goranov, a man from Varna on the Black Sea coast, who dared to stand up to the mafia. The death of Plamen Goranov had a huge impact. The mayor did resign. The political impact was big enough to force the leadership of the city to change. There was enormous public support for him. The government made a national day of mourning for him. It was the main story in the media. There was international media. What stood out about him was that he was a positive person, an artist. He wasn't somebody who appeared on the surface like somebody who wanted to kill himself. I was reporting the story. When Plamen set himself on fire, it was very different than the other cases because he was somebody who was driven by his own conscience. People's reaction was, people must be incredibly desperate. The country must be completely helpless if people are immolating themselves. There's really no other cultural, historical way to explain it that I'm aware of. I think every country has national myths, whereas some countries feel that they are the greatest artists, the greatest lovers, the smartest people. In Bulgaria, the national myth is that nothing is possible, so don't try. Какво ще липсва най-много? План ще ми липсва най-много в план.